Здравейте, приятели! Днес ще бъде първият кулинарен влог. Знаете, от тези, които ме следят в канала, от 3 години вече снимам различни видеа за тренировки, за мотори, за колелета и така нататък. Говорил съм в немалко клипове за храна, за балансирана диета и така нататък, но най-важното нещо съм го пропуснал до сега или просто, честно казано, винаги като готвя нещо набързичко правя и не ми остава време да снимам. Но днес съм запланувал да направя нещо, което консумирам вече може би над 10 години. Не го консумирам абсолютно всеки ден, разнообразявам, но в повечето случаи това нещо не съм го сменял от даже над 10 години, може и 15 да са, вече не съм ги броил. Нужни са супер малко съставки и супер малко време и един единствен контрол. Така, приятели, ще ви бъда благодарен, ако ми ударите по един лайк, ако се абонирате за канала и цъкнете камбанката всеки път да ви излиза известие, когато качам ново видео. А сега да преминем към продуктите. В случаят 5 яйца съм счупил в тази купичка. Яйцата са с размер М. Просто такива имаше в магазина. Ако сложите и елки, също е вариант. Просто ще сложите малко по малко водичка. Основната съставка са овесени ядки. Няма значение, може да направите и с цели овесени ядки, може и с финни овесени ядки, както на вас ви е удобно. Аз, честно казвам, вземам каквото има на промоция в магазина. Дори този микс го бях взел. Даже само да погледна какво имаше вътре. Овесени ядки, пшенични ядки и ръжени ядки. Не е лош микса, може и вие да си вземете някакъв подобен такъв микс. Тези овесени ядки са, мисля, че полски бяха, преди това бяха немски. Избирам чуждестранни овесени ядки, отколкото български, защото българските овесени ядки са доста по-твърди и по-не са окей за мен. Т.е. трябва да ги накисвам предварително, а тези овесени ядки не ги накисвам предварително и става идеално с тях. А и цената е доста по-ниска, отколкото българските. Тези, когато ги напипал на промоция, са около 1,20, 1,10, 1,20, някой път са и по левче за 500 грама, т.е. излиза килограма на 2,20, 2,40, а българските са около 4 и нещо, т.е. по 2. Така, казахме овесени ядки, яйца. Днес тази овесена питка ще я направя сладка, затова съм си приготвил и стафиди. Стафидите няма значение какви са, въпросът е да не са с добавена захар, въпреки че повечето, които са с добавена захар, на тях не пише. Така че на всички пише 100% натурални, без добавени някакви други неща, но тези между другото са вкусни. И като добавка ще сложим и канела. Какво трябва да направим? Да разбием яйцата. Супер лесно се получава така. Не е нужно нито миксери, нито абсолютно нищо друго. Разбиваме яйцата. Просто колко да се смесе белтъка и жълтъка. Общо взето е това. Само да пуснем кантарчето. Работим с кантарче. Няма такива 2 чаши, 3 чаши. Или просто ако работите с чаши, тогава трябва да сметнете. Примерно в случая ще сложа около 200 грама овес, защото това е оптималното количество, което аз консумирам. Хората, които ги тренирам, може съответно като ми направя програма да им кажа 5 яйца с 100 грама овес или 6 яйца с 50 грама овес, в зависимост, нали, от техните цели. В случая за мен това е оптималното количество, т.е. около 200 грама овес и 5 яйца.
Това е основата. Така, добре. Сложихме ги. Сега разбъркваме добре, за да може овеса да попие. Вие може да се набележите примерно 200 грама колко са и да не ги теглите всеки път, ако не ви е удобно, но на мен, честно казано, ми е много удобно да тегля с кантарче, защото знаете, че старите рецепти са на чаши. Но аз с чаши не работя. Даже някаква, ще ви кажа още нещо друго, ще ви покажа. Правя само така, може би около 50 мл водичка. Оп. Колкото да могат да поемат още малко. Така, когато тази смес вече е хомогенна, виждате как се получава, добавяме стафидите. В случая аз добавям за моето тегло около 50 грама стафиди. Тези хора, които ги тренирам, обикновено, ако са на режим за чистене, стафиди много не им давам. И им казвам, ако правят такава овесена питка, да я правят с сол или с подсладител. Колкото да не го харесвам подсладителя, понеже няма калории, го препоръчвам, но в много малки количества. Бях гледал, имаше едно момче, което готви какви ли не вкусоти, но на всичките тези неща слага адски много подсладител. Това нещо е супер вредно и канцерогенно. Така че по-добре е да ядете нещо солено, отколкото слагам, ето, виждате, още малко ще сложим, една шепичка, така, и слагаме щипка канела, колкото за миризма. А и още нещо важно за канелата. Канелата нормализира кръвната захар. Тоест, хубаво е да се хапва канела от време на време. Даже препоръчвам, когато пиете кафе, да се слагате по много малка щипчица канела отгоре, за да може да нормализирате кръвната захар. Канелата е нещо много важно в нашето ежедневие. Така че, приятели, тази питка може да я направите и солена, може вместо стафиди, може да сложите чубрица, може да сложите някаква друга подправка, която вие харесвате. Може тези стафиди да ги заместите с някакви други сушени плодове. Това нещо съм си правил такива изгъзици, слагал съм форми, сушени плодове и така нататък, но честно казано това нещо ми е много по-лесно. Просто съставките на бързичко да ги сложа, да не си играя, защото формите трябва да се режат, трябва да се правят и така нататък. А и формите, честно казвам, когато ги сложа на тигана, тръгват да залепват. Така че, мисля, че според мен с стафиди е най-удачният вариант. Ако вашия треньор или съответно вашата диета ви позволява да хапвате стафиди, го направете с стафиди. Но не прекалявайте с тях, защото вътре в стафидите също има много прости захари. Другото, което казахме, че може да направим и солена и може да сложим, разбира се, и по-малко овес. В зависимост вашия треньор и какви са вашите цели. Да не забравя да кажа, тази питка, когато я направя, я разделям на две хранения. Т.е. половината от питката ще я хапня за закуска, другата половина я правя за след обяд. Така че това е много удачен вариант, когато примерно сте на работа или сте някъде, не сте вкъщи, защото имате две хранения. Тоест, аз когато ходя на работа си вземам тази питка за закуска и за следобедна закуска, а за обяд още една кутия. И реално целият ден храната ми е готова. Така, пристъпваме вече към котлона. Моя котлон е от 10 степени, аз го слагам на 7 степен. Защото това нещо наистина работи на 7 степен и питката става сочна. А иначе ако я сложите на 10 или 9 степен, питката ще изгоря, съответно вътре няма да се изпече толкова добре. Ако я сложите пък на по-малка степен, няма да направи този загар, който трябва.
Вече виждате за няколко минутки, докато приказвам, вече овесът на бъбна. Разстиламе добре. Другото, което исках да ви споделя, тази питка съм я правил в различни тигани. Съм пробвал този точно тиган е 28 см. Пробвах в тиган 24 см, но в него питката ставаше една идея по-дебела и не се изпичаше толкова добре. Другият вариант, който пробвах е в тиган за палачинки, но и в тигана за палачинки изпичаше се супер, но понеже е с много малък ръб, не можех да обърна толкова добре питката, т.е. при обръщането цапах котлона. Може да пробвате вие, както на вас ви е удобно. Даже ако пробвате и нещо друго имате като идея, може да ми пишете долу в коментарите. Така. Другото, което е важно да отбележа, около 10 на минути трябват на питката да се изпече от едната страна. Тоест, обикновено гледам часовника и когато минат 10 на минути, идвам направо и я обръщам. В началото, докато разбера кога е готова, гледах. Един път пробвах 8 минути, един път 9, един път 6 и така нататък, но спрямо моя котлон и тези съставки, питката е готова за около 10 на минути. Останете с мен до края на това видео, да видим какво ще се получи, как ще обърна питката и още една-две тънкости. Докато се приготвя питката, най-вероятно сте забелязали тук, сега ще ви кажа какво има. Здравословна баница. Но това в следващ клип ще покажа как да се направите такава здравословна и полезна баница, която няма мазнини. Единственото нещо, което има е масло. Даже гледах сега в интернет, много хора казват еди с каква рецепта с протеинов пудинг, еди с каква рецепта с еди с какво протеиново. Аз не съм такъв привърженик на толкова много протеинови храни. По-скоро може да си вземате нормалните храни, овесени ядки, извара, яйца и така нататък. Не забравяйте, че колкото повече протеинови храни приемате, толкова повече затормозявате вашият организъм. Тоест, този протеин, който го приемате, в голяма част нямате нужда от него. И реално няма никакъв смисъл от толкова много високо протеинови храни. Може сами да прочетете в интернет в 100 грама овес колко протеини има, в 5 яйца колко протеини има и така нататък. Даже в този пакет малко по-малко имаше протеин на 100 грама. Само да погледнем, на 100 грама има 12 грама протеин. Тоест аз съм сложил 200 грама, т.е. 24 грама само протеин от овесените ядки. И отделно 5 яйца има, така че няма никаква нужда да слагаме протеинови пудри отделно, да слагаме някакви други неща за много протеин. Много протеин могат да ядат хората единствено и само, които са културисти и имат някаква цел за да приемат да правят големи мускули. Защото един нормален трениращ човек, който не приема химия, в повечето случаи протеина, когато го приема, той дори не може да го усвои и затова тялото се затормозява с този протеин. Така че, ако освен, има два варианта, ако сте културисти и ако яко зобите, може да приемате повече протеин. В други случаи, ако тренирате за здраве и искате да изглеждате добре, както мъже, така и жени, няма никакъв смисъл да приемате излишни количества протеин. Да, аз съм привърженик на протеиновите пудри, но това може да бъде да ви замести примерно едно хранене за деня. И това нещо да не ви стане като навик, защото знам, доста хора, които ги тренирам, вземат протеинова пудра един път преди тренировка, един път след тренировка, един път като заместител на хранене и така нататък. Това е, както се казва, добавка. Тя реално трябва да бъде добавка само към вашата храна. Няма никакъв смисъл да постоянно да ги смесвате тия пудри, да ги слагате в храни и така нататък. В друго видео ще ви покажа друга моя любима закуска, която също хапвам от доста дълги години насам, но ще заместим вече
яйцата с нещо друго. Така че абонирайте се за канала, ако не сте го направили, за да гледате и другите интересни рецепти и най-вече здравословни. Така, след 10 на минути вече виждате какво трябва да прилича. Горе-долу, когато вземе да се отлепя самичка от тигана, това значи, че е време за обръщане. Сега да обърнем, да не вземем да се изложим, защото някой път и това нещо съм го правил. Хоп. Общо взето, това трябва да прилича. Понякога, доста често ми се случва, отивам някъде, нещо друго правя и реално я забравям. И тук изгаря малко повече, но пак става за ядене, така че тествал съм и на 15-та и 20-та минута да почнете смисъл да я обърнете, пак става за ядене. До сега точно такава питка не съм хвърлял, така че не се притеснявайте. Дори и да я позабравите малко. Точно този модел питка, между другото, ми харесва, защото не трябва да се занимавам с нея. Тоест може да правя нещо друго, да я оставя, да се направя едно таймерче и след това да се върна. Нещо друго, което съм видял, че е доста подходящо. Когато я обърна питката, винаги след това спирам котлона, защото хем е по-лесно да не чакам 10 минути, защото реално ще се опече доста по-бързо от 10 минути. Хем сякаш на по-бавен огън се прави и реално по-добре се изпича отвътре. Така че винаги това нещо го правя, обръщам я и може би след една минутка го спирам котлона. И така я оставям 10, 15, 20 минути, ако примерно имате някаква друга работа да вършите, и просто се връщам и я оставям в чинията. Общо взето, това е супер лесната рецепта. Това нещо го ям вече над 10 години. Почти постоянно разнообразявам тази овесена питка с още един-два модела, които в по-нататъчни видеа ще ги снимам. Това мисля да бъде, хора, от мен за днес. Благодаря, че останахте с мен до края на първият ми кулинарен влог. Ще ви бъда благодарен, ако ми ударите по едно лайкче. Може да пишете в коментарите какво желаете да споделя с вас. Мога да ви покажа по много лесен начин как да направите ориз. Може да ви покажа как се приготвя маслото или нещо друго, което вас ви интересува. Дръснете долу в коментарите. Казвам ви чао и ще се видим само след няколко дни с ново и интересно видео.